За пореден път ни се къса маншон на това каре на Renault Master. Нови полоски, нови карета, нови маншони, всичкото беше комплект и пак скъсане. Така, имаме видео, в което показваме как се сваля. Няма да го казваме подробно. Сега махаме двете скоби, не сме ги махнали, и вадим самия маншон. Когато го извадим насам, сега може да се наложи тази гума да махнем, да може маншона да влезе насам. Полека, тя си излезе. Сега да видим дали става с една ръка. Полека вадим. Сега вадим карето, но в момента не искам да... Че да видим дали ще мога да го извадя. По принцип, като го извадим, трябва да хванем тези трите кръгли ролки. Сега няма да го вадя, защото съм с една ръка. Трябва да ги хванем да не се извадят. Извадят ли се игличките, които са вътре ролковите, се пръскат и това нещо едва се слага. Така че като го извадим, ще почистим и ще сложим един изолир банд в кръг, да ги държи събрани. И след това ще извадим самото каре. Почистихме го и тъй като за първи път го разглабям, тук има една периферия, която не позволява да излязат тези ролки. Така, обаче виждаме друг проблем. Сега, за да сменим само маншона, тук има зегерка, която се вади и това нещо се избива, мисля, че беше на шлици. Но при нас ролките вътре са се пръснали. Нямам представа защо. Ето една тук намерихме. Вътре в самия бутуш най-вероятно са другите изгрезта. Нямам представа защо целият прът беше нов, но трябва да сменим карето. Така че махаме зегерката, избиваме, слагаме ново каре, нанизваме новия маншон и това е. Този модел по принцип не може да излезе самата ролка. Нямам никаква представа защо се пръснали. Сега да го извадим, значи не е сложно. С клещи за зегерки хващаме самата зегерка. Сега съм я леко дръпнал да мога да щъкна, за да може да излезе лесно. В този случай това се вади лесно. Ето ги шлиците. Мисля, че няма посока, на която трябва да се сложи, но за всеки случай ще я сложим така, като дойде новото да погледаме. Има варианти, в които тук много забива и се налага малко да побием с чука, за да излезе. Но това всъщност излезе доста лесно. И така слагаме новото. Слагаме зегерката. Почистваме много хубаво грезта в бутуша. С новия маншон, който сме взели, идва грез. Слагаме вътре, слагаме навсякъде, за да може да не търка на сухо. И изглавяме всичко обратно.